Искаме се да кажа още малко за водното кръщение и за пророк Йоан. Пророк Йоан, това не е като Мария, Йосиф, баща му и майка му. В Евангелие на Лука ви ще намерите много неща, които пророческите съдове като Мария, Йосиф, после нейната сродница и баща на Йоан. Те са пророческите съдове. А Йоан бил пророк. И той правил правилно водно кръщение с изповедание. Покаяние, изповедание и очищение пред лицето Божие. И това е много сериозно и ответствено. Това не е една-две години да сключиш договор на някоя работа, да заработиш за един мерцедес, да купиш и да напустиш и да правиш бизнес. Или да отидеш някъде на друга работа. Това е вечен завет с Господа. Вечен. А днешните, те, които правят водно кръщение, те не правят правилно. Те правят с силите на прорицание, с силите на гипноз, транс, освободителни сили. Но, мнозина бъркат какво е изцеление в неговите рани. Някой мисля, че това, като крещиш, изцеление в неговите рани и упрощение, това вече е изцеление в неговите рани. А не. По време на водно кръщение, преди той приема са изповедания, той е човек, който има пълно право да приема, който служи. И после възнася молитва за този човек. И човек получава опрощение в греховете, изповедание, очищение. Това дърво се отрязва от греха, а преди той получава освобождение от пороците. И впоследствие се прави нещо, което в харизматически църкви ги няма. В католически, в православни църкви това го няма. Прави се нещо, което Йоан пророк не го прави. Защото това били последните дни на Стар Завет. Последните 3 години и половина служения на Христа Исуса бяха последни дни на Стар Завет. И вече идвало нов завет. Служение. Това е Деяния на апостоли. Ще прочетете цялата книга. И в Деяния на апостоли вече след водно кръщение прави се нещо, което да бъде опрощено, очистено и осветен човек с кръв Исуса Христа. Аз напълно не ви отворих тая тайна, но за да го знаете. И човек като умира, като му правят водно кръщение, негове ветхия човек, като примерно руснак трябва да умре, българин трябва да умре, грешника трябва да умре, пияница, хулител, непочитател на майка и баща, прелюбодей, блудник, крадец, убийца и тем подобни. Всички пороци трябва да умрат. Всичко моето трябва да умре. Плъцко трябва да умре. И възстава нов човек во Христа Исуса. И обновява се вътрешност на сърцето. И ти получаваш радост неизречима во спасение в Христа Исуса. Защото получаваш бели дрехи. Дрехи на праведност Христова. В прощение на греховете. И възкресение. Молите благословение, братя и сестри.